Урвич 1382-1389. Тук на това място цар Иван Шишман с храбрите си войни 7 години брани последната твърдина на българската държава от отоманските поробители. Българино, сведи глава пред чутовния им подвиг. Свеждаме глава. Не е било лесно 7 години да я бранят. А сега всичко е потънало в мръсотия и забрава.